Възмутени граждани се обявиха против новата младежка тарифа на Viva.com. Тази тарифа дава твърде много свобода на младите. Това е недопустимо. Недопустимо. Това не са човеци, няма две мнения. Някак си живеят във ветри измерения. За 10 лева само имат всичко на длан. Май за младите е супер да лавера този план. Не може да е всеки месец само 10 финта. Пичовете ни направиха ти финта. И за това сега ще пеем този хит. Не искаме да чуваме за новия хибрид. Новият хит, тарифен план хибрид. Неограничен интернет, много SMS-и, разговори и пълен контрол на разхода. За интернет хуманоиди до 25 години. От Viva.com. На тренировки идват кисели, защото късно лягат. Нормативи не покриват и на лицевите не наблягат. С колегите обсъждах вчера в района, дали да не припираме на всеки телефона. Не може да е всеки месец само 10 финта. Пичовете ни направиха ти финта. И за това сега ще пеем този хит. Не искаме да чуваме за новия хибрид. Новият хит, тарифен план хибрид. Неограничен интернет, много SMS-и, разговори и пълен контрол на разхода. За интернет хуманоиди до 25 години. От Viva.com. Извинете, ще може ли да спрете смартфоните? От новата тарифа на мен ми гръмнаха бушоните. На новия хибрид ли си? Аз не съм ти фен. Кой идиот измисли интернет неограничен? Не може да е всеки месец само 10 финта. Пичовете ни направиха ти финта. И за това сега ще пеем този хит. Не искаме да чуваме за новия хибрид. Новият хит, тарифен план хибрид. Неограничен интернет, много SMS-и, разговори и пълен контрол на разхода. За интернет хуманоиди до 25 години. От Viva.com.